разбирате ли, самото поведение, което вие ме посрещнахте, госпожо, на къде така всеки ден ми Всеки ден влизам и задавам раницата, прави да следвате наистина, ако имат 23, ще имат 23 възпитатели. Ако училището, ние в момента 9 години издържахме 9 щата, това не наша на гърба на училища. Влезте и покажете стаите, какво сте направили за 200 000 лева, вчера ви казах. Не 200, 150 щатната, тук са... Влезте и покажете, направете реклама. Нормално е, когато паднат учи, да паднат възпитатели. Това е логично, това е решение. Тогава ще уволним преди вас. Не е вярно. Това не е вярно. Когато паднат възпитатели, ако ние се наберем в вас, трябва да може да им как ли да е ясно? Планите виждат, те се налага да